Уважаеми зрители, тази вечер ще ви среща с един много интересен човек. Той притежава умения, които го правят много, много атрактивен. Този човек ми го препоръчаха едни мои близки приятели, на чието мнение мога да държа. И днес аз се свързах с тях и ето какво казаха те за моя гост. Вече съм почти на 33 години. Игра от малък, но такова чудо не бях виждал. Като видях какво прави този човек с топката и ми окапа косата. Направо нямам думи. Винаги е трудно да се изправи срещу такъв човек. Но пък и това не е съвсем точно, защото той и легнал е много добър с топката. Ей, това ми е мечтата. Хем лежиш, хем играеш. За един вратар е много важно топката да му се лепи за ръцете. Аз за това дъвча дъвка. Слагаме на ръкавиците и така хващам топката. Обаче не знам как на този човек му се лепи топката, като никога не съм го виждал да дъвча дъвка. Аз като видях този човек как владее топката и се озъбих. И до сега съм така, а хората си мислят, че им се усмихвам. Това е феноменално. Само се моля Виктория да не види този човек, защото със сигурност ще ме зареже. Абсолютен феномен. Дайте ми телефона да му пратя един SMS. Представя ми най-добрия жонглер с футболна топка в света, бургазлията Христо Петков! Добър вечер, радвам се да те видя. Съгласен ли си на ти условия, които постави Христо в началото? Приемаш условията. Да, искам да поздравя цялата публика, всички зрители, всички именици и да им пожелая всичко най-хубаво. Добре, хубаво. Съм готов. Маестро, рок н рол, Twist Again, Чертаки Близ. А можеш ли седнал? Мога седнал някой път, като ме домързи, мога и да легна. Добре, ми ела заповядай да седнеш тогава. Ами за малко, колкото време издържиш, тъй като аз ти поставих условие, че по време на цялото интервю, всъщност, ще трябва топката да не пада на земята. Правил ли си нещо подобно, по принцип? Първи път. За първи път. А всъщност, кога реши да се занимаваш с цялата тази история? Ти, между другото, така ли си ходиш у вас? Не, хора да пазарувам. А? Ходиш да пазаруваш? Така си ходиш в топката. Кога реши, бе, приятели, да се занимаваш с цялата тази история, да жонглираш с топка или... Футболист ли си бил? От малък. От малък? Не съм бил аз и футболист. А? Няма проблем. Къде? Как по-вам ти отговоря? Задай ми въпроса пак, извиняй. Къде си бил футболист, викам, Христо? Малко в...
Тук има, между другото, това е трудно, защото има различни места на които. Ако искаш, аз ще ти задам въпроси долу. Точно. Видяхме, че може. Не, аз реших да ти го отрудня. Ще ти го затруня. Я вкарайте това, този кош, бе. Аз още нещо ще покажем на нашите зрители от твоите възможности. Верно ли, че си изнасял шоу с Анджелина Джоли? Да, с Анджелина Джоли, Сиси Кетч. С Сиси Кетч. Бед Бойз Блу. Анджелина Джоли, какво прави това момиче? Ами тя си прави стойки от филма. Ага. Има си 4 балеринки и един брейкаджер, който се върти на глава. Един брейкаджер, който се върти на глава. Да, да. Верно ли, че можеш да вкараш топката с глава в баскетболен кош? Вярно е, да. А? И то с няколко части на тялото. Моля? С няколко части на тялото. Няколко? Да. Аз мога само с една част да ти кажа честно. С главата, сигурно. А можеш и с ръка, това е сигурно. Значи предлагаш ми другото предизвикателство? Да, предлагам ти да вкараш с... да речем с крак или с глава или не знам с какво. Чакай малко да настроим топката. Така. Маестро, може ли малко музика, примерно? Рок-н-рол или Сиртаки или Барба Яни? А ти футболист ли си бил? Почини малко, почини малко. Футболист ли си бил? И още съм. Още си? Само че търси отбор. Търси отбор? Да. Да, и как реши да се занимаваш с това нещо? От малък. От малък? Да. А как реши, че има възможността да го използваш като това да ставаш популярен, да ходиш по света, да изнасяш програми? Как се случи? Ами имаш и... Аз за първ път те видях на един матч тук в... преди 7-8 години беше, който ти обикаляше, мисля, че Ювентус играеше тук. Ювентус и Левски. Ювентус и Левски, да. И доколкото си спомням, Зинедин Зидан каза, че това е невъзможно. Там гледа вътре, има снимаха по райте. Правилно. Правилно. Целият бор седяха и ме гледаха около 5 минути. Така как реши да се занимаваш това нещо? Ами от малък почнах и продължих. След тренировка по футбол, оставих да играя на 21. Аха. След като победя на целият отбор и другите гости на игрището, оставам сам себе си. Ама не си играл в футбола, смисъл? Играл съм с колата на Левски Кимик, на Черноморец, в Лавка Белград. Не са големи футболисти? И всички ме познават, и повечето треньори, настоящи и бивши, но никой не се е сетил да ме покане. Те са ми, че съм дублер. Като качиш топката на рамото, що не пробягаш до другата врата и да я вкараш? Да. Ей така. Трябва да обикля камерата. Христо! Идвам. Ела бе. Окей. И що не те взе някой от тия? Ти така можеш си вкарваш голове, няма никакъв проблем. Или не вярва, че имам футболна техника, или си мисля, че съм само цирка зумлева. И реши да кандидатстваш в книгата на рекордите на Гинес. Да, реши да послая България.
Да. И колко ти, всъщност, кое ти е най-голямото достижение? Най-голямото е 13 часа и половина. 13 часа и половина? Да. 92 000 и 3210. Правиш ли почивки? Да. А? Да. На 6 часа 30 минути. На колко часа? На всеки час комисията ти дава 5 минути. На 6 часа 30 минути? Да, за продължителен рекорд. Какво викаш? За продължителен рекорд Гинес дава 5 минути на всеки час премия. Така че играеш 3 или 5 или 6 часа и получаваш съответните минути по 5. За преувличане, къпане, масаж, реклама. И как са мускулите вследствие на това, което правиш? Моля? Как са ти мускулите? Не се ли схващаш? Не ти ли става трудно? Как издържаш? Схващат се при неправилна тренировка. При неправилна тренировка? Колко час тренираш на ден? Два-три обикновено. Моля? Два-три някои пъти ни тренирам по няколко дена. Защо? Защото имам работа, нощни заведения, пътуване. Добре, нещо като мъж да те попитам. Секса, това помага ли, че можеш така да... Секса е най-хубавия стимул. Моля? Най-хубавия спорт. Мисля, другите тук... Който ти, видях, да. Кръчета правиш една, ми една главичка, ще направиш ли? Ще дам на главата точно. Абе? Ако дойш на сам, да. Ти... Нали може да пробвам на главичка, как? Може, ама да не щупи топ. Няма, няма. Тя е гумена. Да, да знам аз. Чудесно. Я ме пробвай мене. Пити! Извинай. Пак, супер. Ето. Сега ще дам пак. Пити! Готов? Годжи? Пити, дай ми. Супер. Ами те са готови, само че мога върна. Ние мога да направим трио, бе. Ще ходим заедно по шоу програмите. Винаги. Давай. Имах нещо за пиене нагре. Искаш да седиш, аз дам. Дайте една чаша. Ай, тук имаш една чаша вода. Така. Гледай. А ябълко сок. А ябълко сок. Как ще пием? Една сламка. Сламка има ли? Сламка, дайте една сламка. Имаш ли нужда? Ти? Не са ли те търсили за работа като треньор, да речем, или? Да, в Англия 4 отбора. Добре, как всъщност биха ти взели топката, ако се качиш на рамото, бе, Христо? С фал. С фал? Да, фащане за фанелка, спълни в гръб, дърпане на ръка. Гледал ли си подобно нещо? Виждал ли си човек да си сложи топката на работа? Не, още не съм, затова съм го измислил преди 15 години повече. Съм го показал много пъти, но не съм видял някой друг да го прави. Изключение на лицеви опори, на които съм научил няколко хора. Има ли други хора, които да правят подобно шоу по света? По принцип те не правят шоу, те играят циркови. Играят в циркови? Да, те и с няколко топки, и бухалки и така нататък. И твоите ангажименти? С меки топки. Ангажименти къде са по света? По принцип бях 2 години в Англия и сега ходя до Германия 5-6 пъти отиване и връщане. Лято бях 3 месеца нещо на слънчев брак. Един месец в Португалия, в Лисабон. Чакай, ванката на Европейското. Ами и двете. Ами и двете. Важното е да не без две. Много ли е изморително? Да, чакай, че ми се ходи за топката. Защото съм потен, мерси. Продължавам да говоря. Да. Упс. Майстро, може ли нещо така? Сиртаки, примерно. Абе, Евгений, човека от три пъти иска сиртак и вие само рок-н-рол. А, викат на бота.
вече. Ти сигурен ли си, че няма магнит някъде по теб? Тино. Ти сигурен си, че няма магнит някъде по тебе? Ами ако имаше магнит, нямаше да подскача. А нямаше да подскача? А има ли някаква специална топка, чрез която става по-лесно или с всяка да. Топка? Коя? Има топка с тия червените неща. Ако са кухи и три пъти по-големи, вътре слага силен магнит, топка се прави специално и се вкарват някои съчми вътре. Така топка има колегата Джан от Пловдив и други хора сигурно. Тази истинска футболна топка, дали? Да, подарък ми трябва и Сагон, където играх. Това е от европейското ротейро, нали? Да. Точно. А има ли по света друг, който да прави шоу като тебе? Ами, по принцип, точно като моето шоу няма. Аз бях чул, че има някакъв поляк, който се опитва също да положи такъв рекорд за Гинес. Сега, поляка е направил 5 км и 200 с глава. Е. Жонглирайки и изминавайки. А ти колко си направил? 6 км. 6 км. Кем ли се това, бе? Кем ли си се? А? Да, пред такава публика. Знаеш колко време играеш вече? 22 минути играеш вече. Сигурно, това са мокър целя. Да, 22 минути. Интересно е да падна два пъти топката, но това е, защото студиото е много, много е, не е, как да кажа. Аз хорих до тебе близко и... Ага, затова. Видях това, ако беше тук, нямаше да падне. Добре. И нищо приемаме, че не е паднал в такъв случай. Без значение, дори да е паднал. Кое е това нещо, към което се стремиш сега? Нови три рекорда на Гинес или нов клуб, или нов спонсор. Има ли такива възможности? Има. Всичко е време. Мислиш, че това, че си българин, ти пречи за Гинес или ти помага? Пречи ми, защото съм българин. Стига, бе, сериозно? Ако бях американец, англичанин, руснак... Значи ни пренебрегват. Три рекорда в Лондон. А? Три от пет години и още не са писани. Нищо, ще успееш, бе. Ти си волеви човек, ще успееш. Знам, не си. А, нали? Да. Христо, сега трябва да пише в книгата. В смисъл, ще можеш ли да пишеш книгата или да ми диктуваш и аз да пиша? Кое избираш? Ами... Ще диктувам. Съм на квартире. Е, по-хво отидам да пиша. А, добре, окей. По-хво отидам да пиша. Добре. Си.
колко ли калории си изгорил сега? Не знам. Един килограм минимум. Тук е директ. Начало. Да, е. Неща за мен ли си ги донесла, при да го прочетеш? Тук има подарък за вас, за Годжи и за Росен. Браво, това какво е? Като сключа договор с някоя фирма. Чакай, ще трябва да го прочетеш, но първо, това е за мен, е? Да, това е за тебе. Чакай само да покажем. Това е от Шампионската лига топка. Това за кого е? Това е шапката от Португалия на Аредас на Росен и това е фанелката. Това е за Георги. Добре, ще им ги предам. Би ли прочел, Христо, какво си ми написал? Значи, с пожелание на вашия екип, на Слави, да се видим на следващото космическо шоу след 30-40 години. Уважаеми зрители, на гости беше най-добрият жонгльор с футболна топка в света. Той е българин, бургазията, Христо Петков. Благодаря ти, приятели. Благодаря ти.